Thank you.
команди. След малко започне текането на серия, кой се сколоше се казава. Всички, ето тук, има скара, осигуряваме скарата за всички вас, вино, маси, който иска да седне, няма прекарване и честито на победителите, които ще бъдат след малко дейно. Честито на декошна ведърша. Thank you.
Антон Арон и Станислав Джамбаски с Кон Тайфун. Втора гара Иван Конявски с Кон Батман и Радослав Маджарски с Кон Айсберг. Трета гара Даниел Георгиев с Кон Амбър и Христина Велкова с Кон Гай. Четвърта гара са Благовест Чаков с Кон Тамара и Георги Маков с Кон Скоп. И пета гара са Любослава Стоянова с Кон Калина и Ади Дъчева с Кон Парис. Едва ще бъде страхотен двубой. Така състезанието започва. За първа гара на старта да застанат Станислав Джамбаски и Младен Велков. Thank you.
сега да се приготвят победителите от първа и втора гара. Младен Велков с кон Арон и Иван Конявски с кон Батман. Младен Велков с кон Арон и Иван Конявски с кон Батман. Thank you.
в надбяганията тази година на Тодор Руден. Е Георги Марков със своя скок, второ място Владен Велков със скона Ром. И сега за трето място се състезават Ади Дънчева и Иван Конярски. Thank you.
Thank you.
Има победители, има и победени. Само да разбрах кой е най-последен от всичките, дали съм аз или Ради Бачарски. Така, отново искам да благодаря на всички спонсори, които помогнаха да се осъществи този празник. Имаме парични награди и сега ще обявим и местата. На трето място в наблягванията е Иван Конярски с кон. Ели не си ти? А кой е на трето? Ади, чакай! Ади Дъчева с ком, кой беше? С ком пари се е за малко да вземеш парите. Тя получава парична награда от 40 лева. 20 дава за банкет и 20 за нея. Така, на второ място е Младен, а фамилията как беше? Младен Велков с ком, Арон. С кон Арон и той получава награда от 60 лева. Заповядай. От които 10 за него, 50 за банкета. И първо място Георги Маков с кон Скот получава парична награда 100 лева, от които 10 за него и 90 за банкета. Живи и здрави и до година да се видим пак. Благодаря отново на всички, че участвахте, на всички, че дойдохте. Оркестър 7-8 продължава да се грижи за вашето добро настроение. Тук виждате перфектна за игране на хора, така че заповядайте.
честито и от нас на победителите. И така продължаваме с още хубави български народни песни и хора за всички вас. Thank you.
Gara, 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 gara